Здравейте, момчета, преди да почне клипа, искам да ви помоля, знаете, нов сезон е, момчета, и нов месец също горе-долу началото. Моите ме сапортите напълно безплатно в играта, момчета, където е Fight Time Shop в Донния Десен Нагъл на сапорта креатър, да сложите моят сапорта креатър код течка, момчета, Fight Time Shop-а. И ако още не сте закупили Battle Pass или ако вече сте го направили, използвайки моят код, ще ви помоля вече, нали, те, които не са го закупили, да го вземат, момчета, именно с моя сак течка, момчета. Мога пратите скриншот в Дискорда, как си го закупили, момчета, ще ви реакна съобщението, даже ще ви дам някаква роля там. И да, всеки не стрима в Twitch, момчета, налазваме яко на весь зони, изгледа добре там, без някои неща. Охо, те отрами оръжа. Дай, значи. Оп, патрони, патрони. Еми нямам патрони, нищо, бе, брат. Ама аз съм с калаш и кало. Пичи, без искам сдръпнах помпа, бе, брат. Аз без искам го стъх. Ела, там патрони. Дай. Ама аз с калаш ще ги стреля, с пичи. Имайте. Крак. Три стрела на комара. Нок. А, брат, убех комара. А, брат, комара. Викаш плеснал един шамар. А, брат, комара. Комаритета. А, брат, комаритета. Веста. А, брат, обех комара. Под мене. Да, виждам го. Сто. А, брат, комара. Брат ми файер ги ебем. Хора? Още. На мене. Бъкнате. Найс. Шейк. Е, там е. Там е, там е, там е, там е. Дъбъл динг, 50. Айди това е, брат Ленце, айди това е. Няма какво да идеш, мончо. Шек, шек. От винаги съм носил за тук, ай. Какво направя, брат Ленце, ба? Какво правиш ти, ба? Това съм стакна, така че мога тръгаме от цяло, ако искате. И аз съм, давай. 15 бил, да. Спичи, бием се, брат Лен. Ааа, 34. За тебе, Тедо. Охо, той е сам. Идвай. Набивай, Тедо. Това от Destiny Jesus го научихме, а? Да. Isolated fights, isolated fights. Тракната едно е. Само че те са отият към тигъра. На мене? Вътре са аз. Татуиран и кангала. Кракнат, на едно. Найс, бе. Какво направи той, бе, бати от листа, заклинам се. Ало, на майката, путката. Мали. Я го изсипах този. Тайгър за му даде. Тайгър за такива метки, мини-та, бигове, всичко, брат. Еше, как ми изсипах? Виждам на това 3 в 1, бе. Не мога да не си пънка, бе. Крак. Дай, Тедо, спам прешър отстрани. Аз държа другите. Бийте го, бийте го. 70 на тона хайт. 40 на един. Аз падам отгоре. Крак на тока? Макъв, тихо, дай е до. На вас сте, бе? На мене. Риси, бе? А, брат, не беше на една кирка. На мен, не, на. На
Не бе, знам аз. Снайпам някога се. Едно... Монодос? Еми не стана. Не стана по пол. Андиполо Марков. Ай сега ще стане Андибол Маркович. А брат, кокошката умира. Та на майна си бе. Охо, аз съм на майка с путката, да. И знаеш, не е трико е лошото, че мога ми флегнат тука. Не мога да айселейт. А брат, 105! Аз съм от тебе. Те да викаш, мога да те изолират и да те три върнат, след това да ни убият нас, лесно едно в 2. 3-2. На едно е това. А ти са трима, майко мила. Ето тук стара. 6 на единия, кракнат е другия. Един падва. Три се лайт не мога го хитна бе брат, той е толкова слаб. А брат, положението Анди Бобо. Кракнат. 30 лайт. Кракато. Кракато. Вай дед, кракнат, лайт, вай дед, лайт. Ау, чата, финиш на уикът. Мали. Как ми покори психопата. Слаш, така ли са, тук има, два, има слойни два пада. Тайгър зед, додара ли един бърскил? Лато може през стена това нещо. Ела да ме изкош. А, е свежичко, да. Тука. Профасор Краби, видя ги, видя ги. 24. 27, 26. 26, 27. 26. Мой... Кво става, брат, ме спичива? Спичи, кацаме му, спичи, айзолейт, айзолейт файт, спичи. Айзолейт файт, спичи! Бокса съм от дедо. Адвам, брат, ленце, 100. Мок. О, спичи! Ай солейтнаха ма, братле! Ой! Ей, има 5003 от тълмчета, балната я играете. Умната. Боксът е единия, единия боксът. Качвам се нагоре аз. 50, бокса ми. 40. 4, ааа, това е някой, е така да... Сто? Единия кратък. На мен е двама момчета. Ти го то? Не мога бе брат. Момчета, мочо по парата, помощ! Пеш. Кракът? Сто? Пет. Е, те долу внимавай да лете айсалентът. Нямам мъц. Е, брат! Зад вас? Сто? Сет? Йо, that's how we do it here! That's the way we do it here, boy! 1 HP? Стига, спи чо, брат. Ма вие ще си още на обсок. Ах, тър. Има един. А то се хьова спичи тук, брат. Я умряха. Момчета, трахвам зона, няма ви лъжа. Аз бих още... Ами ли га? Айзо ли съм. Let's isolate them. Dead? Yo, Tigers. American Sniper, bro. Та няма троица при бичета. Няма ли друга? Аз имам. Те 35. Та е на теб. Йо, ladies and gentlemen, that's what we like to see. That's what we like to see. That's what we fuck.